Генералният директор на Българската национална телевизия Емил Кошлуков направи огромен гаф в деня, в който почитаме паметта на апостола на свободата Васил Левски, 19 февруари. Веднага след стандартната обедна емисия в 12 часа в национален ефир прозвуча речта на езика на поробителя, срещу когото се е борил дякона Васил Левски. Тази гавра от БНТ с паметта на най-големия български борец за свобода заслужава моментални оставки на ръководството на телевизията в името на генералния й директор Емил Кошлуков, както и неговите заместници. Трябва да бъде спряна и държавната й субсидия, която възлиза на над 80 милиона лева годишно. Макар и вече някои от българите да са свикнали с новините на турски език, които ни заливат всеки ден, можеше от Българската национална телевизия да спрат излъчването им на някои важни възпоменателни дати, като рождението и обесването на Васил Левски, освобождението ни от турско робство 3 март, 24 май, денят на светите братя Кирил и Методий и ден на българската азбука и култура и други. Но затвърждаваме за пореден път, че преклонена глава сабя не я сече. Ако сме примирени с тези злочестиви действия и не се надигнем, родината ни скоро няма да види хубави дни. Припомняме ви, че партия Атака многократно е предлагала в Народното събрание да бъдат премахнати новините на турски език от българския национален ефир. Но предателите от ГЕРБ, БСП, ДПС, ВМРО, НФСБ и други не пожелаха това да се случи.